Аз си карам колелце, брат. Супер добре. Общо взето супер тъпо село американско. Я да ми имам тук да снимем виличките, брат. Живеят в супер малки разбицани колиби. Това е Боб Педераса. Добре, обижда се като казват Педераса. Супер Педераса. Кажи му банката с колата. Ой, going full. Виличките е там на яката улица. Канала. Тук живеят крокодили, жаби и умрели животни. Колко може да живее едно умряло животно? Едно умряло животно? Да. Чул съм, че живеят по 200... Не, живеят по 100-200 години, брат. Сериозно така? Това е сега. Orange County. Orange County, брат. Вилички, вилички.